wallpaper. Echo! Отиваме на среща. Ето, Джуджанка и Васти. Джуджанка е чудър. Разбира се, Вали, когато има инфлуенсърска среща и градинско парти, трябва да бъде. Вали, стигнахме успешно. Това е почти позагубихме малко. Да, пъти, че сме идвали. Тук спести на хората. Това е почти като на колко да върши Energy Tour, ако не вали, значи няма да има концерт. Познай. Какво снимате, влог ли? Учим се. Значи снимаме влог във влога. Здравейте! Здрасти! Здрасти! Снимки се случват тук. Няма да стишим. Аз съм Мерка. Здравейте, хора! Намираме се на тераста на Influencer BG и сега ще ви запозная с моята компания тук. Почваме с Миляна. Здравейте! Аз съм Миляна Кръстева. Гримьор съм по професия, бъдеща блогър и влогър. Обаче още събира смелост. Събирам смелост, така че ми стискайте палци. Даваме и половин година да, така, да събере. Общ прилив на положителна енергия да ми се получи. Добре. Вижте колко добре е обляко, прекрасно. Така, това е Глория. Мой ред. Глория се казвам. По професия ще стана военна, защото още уча за това във военния университет. Факултет авиационен. Но се занимавам от около половин година с скачване, обработване и снимане на видеа за YouTube. Канал ми е... Пиша каналът ти. Да. О, да, благодаря. Така че може да отидете там и да видите с какви други неща се занимавам, като хоби. Аз съм Зори и за първи път участвам в влог. Професия съм фармацевт, но си имам блог, инстаграм, Деянчето може да изпише страничката. Много се радвам, че се запознахме и благодаря много на Influencer BG, че ни събра. Аз съм Lady Black. Обаче душата ми е цветна. Искам да ви покажа какво пише на скетчовете. Карма бай бай. Да си знаете. Да. Да слушате. За моята професия на дигитален експерт няма да ви говоря, това ще е много дълга. По-скоро ще ви кажа нещо, което е контра на това как съм облечена в черно. И това, че аз съм първия български сватбен, независим сватбен блогър. Аз бях... Вау! Така че очаквам всички бохо мацки и бохо булки бъдещи да посетят myweddingclub.com. Обещавам, пред всички ще бъда... как да кажа, актуална и може би много често фразираща влога. Редовна. Вижте как е влога, т.е. сайта myweddingclub.com. Ето това е нашата прекрасна фотографка на събитието. Може ли да ни се представиш? Велислава съм аз, здрасти. Вижте колко е позитивна и усмихната Велислава. Ето и другите момичета от екипа. Здравейте, момичета! Здрасти! Как се чувствате? Добре, супер. Да. Добре си прекарвате, нали? Да. Хапваме си. Трябва да много вкусни нещица. За любителите на синюзиране с трами. Всички слънчеви фенове на Даянчето,
последвайте я, как беше сега, към банката натиснете. Да. Дайте един лайк. След голяма фотосесия в градината се насочваме към метрото. Чао! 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 Дай пак целувка. Фокусирана ли си нещо? Как стига ви толкова?